Моя чест беше стъпкана! Грижа за мен е ритуал, а не детска играчка! Преди време всички се възхищавали от Моа. Работих дискретно и тихо. В гаража мен поставиха подпори и сточиха на пода всичко мое масло. Майн Гот! Грубияни! Преживях срама, но моя чест силно се опетнила от лошо масло, което изляли. Страхотно! Мерси, Боко Мусио! Вие сте истински кавалер! Какво е това масло? Това е Приста! Великолепно масло! Я, Приста! Гуд! Моя е кралица на пътя! Вау! Мой рете! Шнел!